чувала и 5 кашона. Браво, сине, гордия се с тебе! Дами и господа, имаме новинарска спешна емисия. Ама чакай, забравих се да чета. Сетих се. Човек е помогнал на дилъри да пренесат 200 кг кокаин. Повтарям, 200 кг кокаин. Ето на живо с водещия на влака. Здравейте, господина. Какво ще кажете за това? Аз видях едно момче, облечено с сини обувки, чакай малко. Зелени обувки беше, лилава тениска, сини гащи и късо подстриган и чернолок. Сине, това ти ли си? Опасявам се, че да.